أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да споменавам и днес в проповедта си събития, свързани с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Събитие, което е известно с експедицията на Умар бин Ал-Хатаб към Турба, която се състоява през Шабан 7 хиджри. Светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям е изпратил Хазрат Умар бин Хаттаб разделянху заедно с 30 мюсюлмани при Бану Хавазин, които бяха в Турба. Светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям е получил съобщение, че Бану Хавазин в Турба заговорничат срещу мюсюлманите. Когато Хазрат Умар разделянху пристигнал, той открил, че хората са избягали, оставяйки богатството и животните си, които мюсюлманите взели в свое притежание, и след това се върнали в Медина. На връщане на мястото близо до Турба, някой попитал дали Хазрат Умар разделянху ще нападне друго племе или друга група, тъй като те също са създали нередности. Хазрат Умар разделянху отговорил, казвайки, че е бил инструктиран само от светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям да отиде до Турба, и това също така служи като отговор на неговото твърдение, че мюсюлманите участвали в битка с други племена без някакво друго оправдание. Едно друго събитие е за Хазрат Башир бин Саад, разделянху до Фадък, че в една друга експедиция, тази на Хазрат Башир бин Саад, разделянху е до Фадък и Бану Мура,
Тази експедиция се е състояла в Шабан 7 хиджри и по това време мюсюлманите са били невежи и от тях много малко хора знаеха да четат и да пишат. Той се е врекал във вярност на светия пророк салалаху алейхи ва салям по време на втората клетва при Акаба и последствие е участвал в големи битки заедно с мюсюлманите. Той беше и първият човек, който се врече във вярност от ансарите в ръцете на Хазрат Абу Бакър разиаллаху след смъртта на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Що се отнася до експедицията, светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Хазрат Башир бин Саад разиаллаху заедно с 30 мюсюлмани към Бану Мура в Фадък. И светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил пратеници при получаване на информация за заговорите на хората срещу мюсюлманите. При пристигането си мюсюлманите не намериха хората от Муратан, така че те взеха имуществото си и се върнаха в Медина. И когато Бану Мура се върна и разбра, че са събрали голяма армия, те са тръгнали сред мюсюлманите и след като са тръгнали след тях, последва и битка и останалите стреляха със стрели цяла нощ и битката продължила до сутринта. Обаче армията на врага бе толкова голяма, че те убиха всички онези, които бяха с Хазрат Башир разиаллаху. И той също беше така тежко ранен и се смяташе за мъртъв. Тогава там той е лежал сред мъчениците до нощта и след това се вдигна и отиде при Фадък, където е останал с евреите и няколко дни след това, след като се е възстановил до известна степен, той се е върнал в Медина. Ибн Саад е написал, че светия пророк салалаху алейхи ва салям на Хазрат Галиб бин Абдилла, който е бил до Мейфа, е имал една експедиция на Хазрат Галиб бин Абдилла към Майфа. Това се случи през месец Рамазан, 7 хиджри, и Хазрат Галиб разиаллаху е присъствал по време на завладяването на Мека, преди което светия пророк салалаху алейхи ва салям също го е изпратил някъде да събере информация
И до тази експедиция светия пророк салалаху алейхи васелам изпратил Хазрат Галиб при Бану Авъл и Бану Абд бин Талаба, които живеели в Наифа. Те бяха започнали да събират хора срещу мусулманите под претекст на фалшива негативна пропаганда. Светия пророк салалаху алейхи васелам изпратил 130 мюсюлмани заедно с Хазрат Галиб и мюсюлманите предприели една решителна атака. И така те събрали всичко, което е било останало около тях. Това е била експедицията, по време на която Хазрат Усама разинанху е убил някого, който изповядваше исламска вяра. И по време на тази битка Хазрат Усама преследвал един от вражеските войници и след като го настигнал, вражеският войник изрекал ла илаха илlallah и все пак Хазрат Усама разинху го убил. Когато светия пророк салалаху алейхи васелам научил за това, той попитал Усама, наистина ли си го убил, въпреки че е изрекал ла илаха илlallah. Хазрат Усама отговорил, казвайки, че човекът просто се опитал да спаси живота си. И светия пророк салалаху алейхи васелам продължил да го пита, че как е могъл да го убие, въпреки че е казал ла илаха илlallah, и до такава степен, че Усама разинанху каза, че му се иска да не е мюсюлманин преди този ден. Според друго предание, светия пророк салалаху алейхи васелам попитал Хазрат Усама дали е отворил сърцето на човека, за да види дали той наистина е приел ислама в своята вяра, за да види дали той е верен в своята вяра. Светия пророк салалаху алейхи васелам инструктирал, като е дал напътствия тази кръвнина да бъде изплатена на семейството на мъжа. Днес духовниците се държат така, сякаш са отворили сърцата на мюсюлманите, за да определят тяхната вяра, поради което се чувстват оправдани, както и да убиват Ахмади. Хазрат Муслим Мауд е записал относно тази случка, че трябва да са ясни думите на шарията. Веднъж едни сахаби са ходили по пътя веднъж един човек винаги е следял и наранявал мюсюлманите.
Но един ден Хазрат Заид го проследил, че този човек къде отива така постоянно тихо малко и така видял, че той ранява мюсюлманите и така той го хванал. И след като и той по време на една битка врага беше изригнал. Врага беше казал, че беше изрекал следните думи ла илаха илlallah. И тогава също го бяха казали на светия пророк, че въпреки че врага е изрекал тези думи, го бяха убили. И така отново светия пророк салалаху алейхи ва салям изказал своите своето недоволство, че това не трябва да се случва, след като един човек изреча ла илаха илlallah. И в един хадис се казва, че такъв човек, който убива мюсюлмани, какво ще каже в съдния ден на Аллах, че аз съм убил твоя човек ли на земята. Едно друго събитие, което се споменава на Хазрат Башир бин Саад в Йемен. Това е една експедиция, която е била тази на Хазрат Башир бин Саад към Йемен и Джабар през Шувал 7 хиджри. И така светия пророк салалаху алейхи ва салям получил съобщение, че племето на Гатван се събира срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям и Уайна бин Хисн също се заклел да ги подкрепи срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. Когато светия пророк спомена тази новина на Хазрат Абу Бакър и Хазрат Умар, те предложиха да бъдат изпратени Хазрат Башир разиланху. Така светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Хазрат Башир с 300 мюсюлмани обратно. Когато стигнали до Джабар, пастирите видяли мюсюлманите и изтичали да предупредят Гатван, който оставил цялото си имущество и избягал. И така мюсюлманите взеха неговото богатство и двама мъже бяха направени затворници и се върнаха в Медина. Това бяха онези неверници, двама, които не бяха дали веднъж светия пророк да направи умра.
Също се нарича Умратул Гса, че през тези 6 месеци това е за изпълнена, първо, че не беше изпълнена умра и след това, след течение на времето се изпълни и умрата, която се изпълни, бе предприета от светия пророк салалаху алейхи ва салям в Зуел Када 7 хиджри. Това бе същия месец, в който предходната година светия пророк салалаху алейхи ва салям бе спрян да извърши умра. И записано е, че при влизането на светия пророк салалаху алейхи ва салям в свещената джамия е ниспослан следния стих: нарушението на свещения месец трябва да бъде отмъщено в свещения месец и за всички свещени неща има закон за отмъщение. Записано е, че е имало 2000 мюсюлмани, придружаващи светия пророк салалаху алейхи ва салям за тази умра. Включително всички онези сподвижници, които са присъствали в Худейбия, с изключение на онези, които са били мъченици в Хейбър или които са починали по друг начин. Светия пророк салалаху алейхи ва салям също изпратил 100 конни ездача като една предпазна мярка и взе със себе си своята броня и оръжие. Защо бе необходимо това, въпреки че е имало споразумение? Светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че те няма да влязат в свещената джамия с оръжията си, но те са им били нужни преди това в случай на нападение срещу тях. Това бе напълно в съответствие с условията на предишния договор, който бе подписан с жителите на Мека. Светия пророк салалаху алейхи ва салям, когато влезнал в свещената джамия, Хазрат Абдулла бин Руаха с висока страст започнал да рецитира някои стихове, които бяха могли да потикнат меканите. И вместо това светия пророк салалаху алейхи ва салям го инструктирал да каже: няма никой достоен за поклонение, освен Аллах, и той е един. Той е помогнал на слугата си и е дал чест на армията си, и той сам победи всички други народи.
तलबीह करते हुए हरम की तरफ बढ़े, कुर्बानी के जानवरों को ज़ित्तवा की तरफ भेज दिया, जो मस्जिद हराम से 20 मील के फासले पर मक्के की एक वादी है। आप अपनी ऊँटनी Когато светия пророк салалаху алейхи васелам влязал в दाखिल हुए। Мека, मजून वादी मुहस्सब की तरफ एक पहाड़ है जो बैतुल्ला से 1.5 मील के फासले पर है। हज़रत अनस से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमरतुल क़ज़ा के някои от курейшите और отишли в планините, защото не можели да понесат वो कह रहे थे да видят светия की пророк औलाद и мусулманите, докато други आज жители на Мека आप стояли и гледали. शुमार जो खोपड़ी Те се подигравали, казвайки, और दोस्त को दोस्त से गाफिल कर देगी। हज़रत उमर ने उनसे कहा कि ए इब्न रवाहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने че след като са живяли с по-малко храна и са फरमाया है उमर били ये इनमें отслабнали от болести на Медина, एक रिवायत में ये है мусулманите също ще бъдат твърде слаби, за да को शार पढ़ने обиколят Каба. तो हज़रत И въпреки това, когато ए उमर светия пророк салалаху алейхи васелам उमर खामोश हो गए। и мусулманите नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने започнаха да кръжат से फरमाया около Каба, तुम ये कहो те предприеха първите 3 обиколки, इश्तियाल दिलाने वाली докато बातें бягаха, за да покажат, ला че इलाहा няма इल्लल्लाह слабост वहदहु नसरा сред мусулманите. वअज़्ज़ा जुंदहु वहज़मल अहज़ाब वहदहु। अल्लाह के सिवा Тогава мусулманите също वो अकेला है, उसने अपने बंदे को започнали да бягат между планините Сафа и और अकेले Марва. ग्रोहों को शिकस्त दी। इस वाक़े को मुस्लिम मऊद ने भी अपने अल्फाज में बयान फरमाया है कि जब मर्र ज़हरान तक पहुँचे, जो मक्के से एक पड़ाव पर है, तो मुआहदे के मुताबिक आपने तमाम भारी हथियार और ज़ेरें वहाँ जमा कर दी और ख़ुद अपने सहाबा समेत मुआहदे के मुताबिक सिर्फ न्याम बंद तलवारों के साथ हरम में दाखिल हुए। 7 साल जला बीतने के बाद मुहाजिरीन का मक्के में दाखिल होना Докато मामूली बात नहीं थी। враговете притеснявали पहले мусулманите, मज़ालिम की याद करके खून बहा रहे थे जो मक्के में उन पर किए जाते थे। отново Аллах अल्लाह के इस फजल को देख показал своята милост към мусулманите, तवाफ के मौका नसीब किया है, वो खुश भी हो रहे थे। изправяйки мусулманите над всички, मक्के से निकलकर पहाड़ की चोटियों पर खड़े होकर и मुसलमानों को देख रहे थे। бе उनका दिल चाहता था бе направена една молитва от тях, वो इन पर जाहिर कर че Аллах да направи така, ने उन्हें फिर че मक्के में отново да влязат в Мека с अब्दुल्ला बिन रवाहा името на Аллах, इस मौके पर जंगी गीत गाने शुरू किए, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें रोक दिया और फरमाया твърдяйки, че ऐसी शेर न कहो, освен Аллах यूं няма कहो друг помощник खुदा के सिवा और कोई मबूद नहीं, и Аллах е един खुदा ही है जिसने и आपको Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям और मोमनों को जिल्लत के गड़े से निकाल कर ऊंचा किया। फिर खुदा ही है जिसने दुश्मनों को उनके सामने से भगा दिया। हज़रत इब्न अबी औफा बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा किया तो हम मुशरिकीन के नौजवानों से आपकी हिफाजत कर रहे थे, यानी पहरा दे रहे थे ये लोग वसल्लम का मुबादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ दें। Хазрат जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में दाखिल бин Ауфа कुफार कुरैश споменава, че हज़रत светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям बुज़ व दावत की वजह से не можеха да видят, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा को не можеха да минат करने का през मंजर न देख सकने की वजह से определени периоди през Мека, मगर कुछ कुफार दारुल नदवा में जमा हो गए, वहाँ खड़े होकर तवाफ като करने са ги लगे питали, че और कहने लगे какво ще гледат тези хора, इनको तो भूख और मदीने के बुखार ने कमज़ोर करके रख दिया है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद हराम में पहुंचकर इस्तवा कर लिया, यानी चादर को इस तरह и ओढ़ लिया светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям е казал, और दाना शाना और बाजू Аллах да, нека Аллах और आप да फरमाया свали своята милост, फरमाए да изпрати своята कुफार के милост. सामने अपनी कुव्वत का इजहार करे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब के साथ तवाफ शुरू किया कर
отивайки това да прави. В Бухари е записано относно този въпрос, че светия пророк Салам и своите сподвижници са дошли, но неверниците са казали, че при нас идват такива хора, които Медина ги е направила по-слаби. И се им каза, че нека направят 3 бързи обиколки. И въпреки, че са показали своята доброта, защото Хазрат Ибн Абас споменал, че светия пророк Салам, че светия пророк между Сафа и Марва е тичал доста бързо. Светия пророк Салам е казал, че направил жертви около Марва и тогава е взел на малко по-добро ниво някои хора с него от тази битка. В тази възможност светия пророк Салам включи брак с Хазрат Маймуна бин Харис. По това време на това пътуване светия пророк салалаху алейхи ва салям се оженил за Хазрат Маймуна бин Харис. Тя била вдовица от известно време и Хазрат Аббас Разинаху бил предложил този брак, който светия пророк Салам приел. Светия пророк Салам и мюсюлманите са останали в Мека 3 дни, след което му казали, че трябва да се тръгнат. И светия пророк Салам попитал каква вреда има, ако останат още известно време. Тогава той се ожени и предложи дори да покани меканите на брака си. И така меканите обаче настояха и за това мюсюлманите незабавно да напуснат Мека. По време на това пътуване е имало и едно събитие, свързано с дъщерята на Хазрат Хамза, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям се канеше да си я канеше да си тръгне. Тя дотича и каза: очичо мой. След това Хазрат Али я хвана за ръката и я даде на Хазрат Фатма, която също беше нейна леля по майчина линия. И по-късно Хазрат Али, Хазрат Зейд и Хазрат Джафар започнали да спорят за нейното приемане като съпруга.
тъй като всичките бяха свързани с нея, светия пророк салалаху алейхи ва салям решил, че тя трябва да бъде под крилото на Лейла си по майчина линия и казвайки, че Лейлата по майчина линия е като майка и това разреши тази страна. Тъй като неверниците казали на светия пророк съвсем, че твоята смърт няма да бъде осъществена тук в Мека, затова напусни Мека по-бързо. И така по-бързо го бяха изкарали от Мека отново. И така, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям беше решил да се тръгне, дъщерята Хазрат Хамза е дошъл след няколко кратко време и му казал, че и казвайки: о, чичо ми Хамза, Хазрат Али, Хазрат Джабир каза, че това е момиче на моя чичо и на моята Лейла. И оставих решението на нейната Лейла, тъй като тя се води майка по бащина линия, да предприеме някакви решения, които да ги радват. Хазрат Али е казал: няма ли да се жениш за Азур каза, че тези сватби не могат да се случат така директно. Трябва съгласието и на двамата. Споменава се за едно събитие Хазрат Ахрам бин Аби Ауджа до Бану Сулейм. В една друга експедиция е била на Ахрам бин Абу Ауджа. Към Бану Сулейм, която се е състояла през Зул Хиджа, 7 хиджри. Светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил Хазрат Ахрам с 50 мъже към Бану Сулейм, които били събрали голяма армия и Бану Сулейм бяха готови, като Хазрат Ахрам пристигнал, поканил ги да приемат ислама, но те отказали. Стрелите бяха разменени за известно време и последва една битка, в която много от мюсюлманите бяха убити и така Хазрат Ахрам бил тежко ранен и по-късно успял да се върне в Медина. В една друга експедиция, която е била чрез Хазрат Галиб до Кадид,
и е била на Хазрат Галиб бин Абдулла Лейти към Бану Мулейх Кадид, която се е състояла през Сафар 8 хиджри. Светия пророк салалаху алейхи ва салям изпратил 15 мюсюлмани заедно с Хазрат Галиб и мюсюлманите бяха изправени пред перспективата за голяма армия, с която не биха могли да се преборят. И когато мюсюлманите върнаха богатството си обратно в Медина, голяма армия ги следваше, но Аллах направи така, че едно голямо наводнение в долината, което спря армията да стигне до мюсюлманите, и като по този начин направи мюсюлманите победители. Разказва се, че един човек ме ударил един сподвижник с копия и с остри копия от меч. Но след като го успокоил малко болките през нощта, но въпреки това, тогавашните условия е имало липса от някои неща и изведнъж от някъде си е дошла една голяма войска, която не смеехме да я погледнем. И въпреки че взеха участие и двете страни срещу мюсюлманите, но Аллах направи така, че изпрати наводнение, въпреки че на времето не показваше, че скоро ще завали дъжд, но Аллах направи така, че да спаси своите хора. И след това такава възможност не се е случвала. Тези събития ще продължат и в бъдеще. Искам да направя един специален призив за молитви за ахмадите в Пакистан. Ахмадите в Пакистан трябва да се молят и за себе си. Те трябва да се съсредоточат върху рецитирането на друд, като Аллахума салли аля Мухаммадин, и трябва да рецитират следното поне около 200 пъти на ден. Субханаллах ва бихамди, субханаллахи лазим, Аллахума салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Защото това внимание, което трябва да бъде обърнато към молитви, реално все още не е обърнато изцяло. Има още нужда от молитви, защото Аллах е свят и е достоен за всяка възхвала. Свят е Аллах, велики Аллах, дай благословите си на Мухаммед и на народа на Мухаммед салалаху алейхи ва салям. На това трябва да се обърне възможно най-голямо внимание, ако се отнасяме справедливо към отправянето на молитви и отдаваме дължимото внимание, само тогава ще има успех. И вниманието, което трябва да се обърне на молитвите, все още не е обърнато.
Не е достатъчно просто да се каже, че молитвите са недостатъчни и че трябва да се направи нещо друго, тъй като някои хора ми пишат, казвайки това. Но какво друго трябва да се направи? Единственото неоръжие са молитвите. И днес е имало един инцидент в Крачи, при който терористите са нападнали една джамия на Ахмадите в Пакистан, където е бил убит един Ахмади и подробности ще бъдат споменати в следващата проповед. Нека Аллах осигури средства тези жестоки хора бързо да бъдат изправени пред съда. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله